Здравейте всички! Радвам се много да ви видя. Дано да е ползотворно нашето общуване. Да се надяваме, че така ще стане. И ще имаме полза всички от използването на това невероятно знание. Днес ще си говорим за обожанието на божествата и на тласи. Това са най- така да кажем, за мене сладките и приятни преживявания, свързани с ведическата философия и култура. Ако някой ме познава, ще знае, че аз съм мурти човек и всичко, което за мен се случва в Кришна съзнание, всъщност се случва посредством божествата. Много ще се радвам, ако сте по-близо, за да мога по-лесно да ви обемам, като говорим, за да има обстановка, така да кажем. Така. Аз съм си приготвила много неща, които да ви покажа междувременно. Надявам се да ви бъде интересно и полезно. Последните два пъти говорихме за 64-те метода на преданото служене, които Шила Рупа Госвами изброява. Така че да имаме представа от тях, за да знаем как да ангажираме сетивата си в служене. Както разбрахме, тъй като сетивата са могъщи, те си имат адженда, имат си план, искат винаги да се свържат с асетивните обекти. И това всъщност доста ни обославя в този материален свят. През цялото време да искаме някакви асетивни обекти да ни наслаждават, защото се отъждествяваме с тези асетива. И затова е добре да си припомним нещо свързано с тези 64 метода, както говорихме последните два пъти. Дали може да си припомним на кои измежду всичките 64 набляга Рупа Госвами? Кои той смята за най-важни? Те са 5. Някой спомня ли си кои са тези 5 най-важни метода? Слушане, повтаряне, помнене. Възпяване. Преповтарянето. Да, слушане и възпяване. Добре. Още да. Това са да се слуша, ще имат багава там. Да се общува с напреднали предани. Да се живее на свято място, такова като Матура, Вриндавана. Да се възпяват светите имена на Бога. И да се служи на формата на Бога с голяма вяра. Това са тези най-най-важни 5 метода, които ако някак си успеем тях да ги приложим, със сигурност ще имаме успех. Така че, както сами виждате, обожанието се намира в най-важните 5 метода. За мое голямо щастие, аз съм най-силно привлечена от метод, който е в основните. Това ми дава някаква, силно казано, сигурност, но поне надежда, да кажем. Дава ми една надежда. И това, което ни уверяват авторитетите, че поне 35 от останалите 59 метода всъщност са директно свързани с обожанието. С една дума, обожанието само по себе си е напълно достатъчно, ако човек се посвети сериозно на него, да ни върне обратно в духовния свят. Ако човек развива такъв вкус, ще бъде само от вечна духовна полза за него. И обожанието всъщност
е нашето желание да удовлетворим Бога в неговата арчеви греха форма. Или арчеви греха, това е формата, която Бога решава да приеме поради безпричинната си милост, така че да можем ние да го осезаваме по някакъв начин, да го видим, да общуваме визуално, да можем да медитираме върху тази форма и да го запомним също така, за да извършваме и помнене също. Така че арчеви греха формата всъщност е изключително важна за нас, защото нашите сетива, като нали, напълно обословени сетива, те няма как да видят трансцендента. И затова сме много щастливи, че Бог е така добър да се появи във форма, която е осезаема за нашите сетива. И аз съм супер щастлива това нещо, защото нали, преданите доста често казват, аз искам да видя Бога, нали, както пее Джордж Харисън. Нали, всеки иска това и аз винаги им казвам на тези, които познавам. За съжаление не съм познавала Джордж Харисън, но нали, винаги им казвам, ето го Бога, той е на алтара. Смисъл, не е трудно да бъде видян. Много лесно даже, бих казал. Сега, разбира се, човек може да гледа и да гледа. Както знаем, няколко като учех рисуване и моя учител ми казваше, хората гледат, но художника вижда. И аз си викам, какво сега? Каква разлика намира този човек? Но постепенно с практиката започнах да разбирам какво има предвид. Защото някой, който иска да нарисува внимателно обекта, той вижда по друг начин, вижда с подробности, вижда много неща, които би искал да пресъздаде. За да може след това, като погледнеш оригинала и това, което нарисува, да изглеждат нали, еднакви, да не кажа, но доста близки. Защото не винаги на някой идеята му е да бъде еднакво всичко, но да, доста близки и поне реалистично да изглежда този обект. Така че наистина можем да гледаме, можем и да виждаме. И затова, когато съзрецаваме божествата в тази невероятна форма, в която те така безпричинно са решили да ни се появят, всъщност можем да си направим такъв тест за самите себе си. Какво запомнихте от картинката? Ако, когато вече не ги гледаме, ако се бърнем на другата страна, какво можем да си спомним от тази картинка? И аз съм си правила нали, такъв опит с някои предани и съм ги питала как изглеждаха божествата, с какви дрехи са, какъв цвят са, какви бижута имаха, имаше ли фон, какъв фон и край. Тези, които питах, нали, пълен кататонен ступор до там. Ами, да... беше красиво, много светло и имаше много цветя. И бих казала, че това по мое скромно разбиране е напълно и персонален начин. Това означава, че някой, ако ви е много близък, дойде при вас и не си спомня след това нито как изглеждахте, нито какво сте били облечени, нито нищо. Всъщност не може да си спомни, освен, че е било светло или е било тъмно. И имало цветя. Или може би нямало цветя. Ако така някой гледа на нас, аз лично бих се усъмнила, че това е наш, нали, някой близък, примерно мой. Защото си представям, че ако е мой близък, той ще запомни поне нещо. Нали, може би не всичко, но едно може би така, по-така съществено. Но да, съветвам би, като гледате формата на Бога, тя може да не е непременно триизмерна, тя може да е някаква картина също, рисунка. Толкова начин има нали, да се пресъздаде по някакъв начин върховната божествена личност. Като гледате, правете си този тест, помните ли каквото иде от тази гледка. Защото това е един от процесите всъщност да помним през цялото време. И така е по-лесно. Ако познаваме формата,
и се научим как да гледаме, след това много лесно можем да се спомняме. Например, аз си спомням, като бях най-тежко болна в даден момент, като беше ковида, голяма трагедия за мене лично, тогава вече в един момент нищо не можех да правя. И единственото нещо, което можех, това е да си припомням как изглеждат формите на Бога и да ги гледам в ума си. Това беше моят абсолютен максимум. И едва, нали, да повтарям светите имена. Мъчих се много с това нещо. А иначе аз обичам това, но така да е. Човек като не е, в смисъл, това тяло като не е в кондиция, не е лесно. И затова трябва да имаме някакъв тренинг, защото в мига на смъртта тялото е максимално извън кондиция. И тогава ще се очаква да сме подготвени по друг начин. Ако не сме се подготвили през това време, когато сме горе-долу на себе си, така да кажем, сме на себе си в момента, надяваме се поне до голяма степен, ако това е така, нали, сега да сме на себе си, тогава да го използваме това прекрасно време, за да сме по-наясно как изглежда Бога. И също да познаваме Неговите форми. Има много известни божества в нашата сампрадая. Гаудия Вайшнава сампрадая. И за наше добро е, ако си ги спомняме и ги познаваме. Сега, естествено, това не може да стане днеска за утре и затова, нали, това е процес, който ние следваме. Но човек, ако се старае, си представям, че Бога ще даде тази възможност, в която е доволен от искрените усилия и нашата сериозност, да ни даде това знание в сърцето. Така че винаги разчитаме на Него накрая, защото от нас така или иначе нищо не зависи, освен нашето желание. Ако имаме силно желание, има шанс. Така че идеята е как да свържим нашите сетива, вместо с материални стивни обекти, да ги свържим с красотата на арча, виграха, формата или формата, която е от някакви материални елементи, която Бог така милостиво е решил да обитава. Както сме говорили и преди, тази форма винаги трябва да отговаря на изисквания, които са описани във ведите на много места. Как формата трябва да изглежда, да бъде авторитетна. В смисъл, авторитетния предвид форма, която Бога с радост ще обитава. Защото някой може да си мисли, че ако поставим каквато и да е форма, лампа или там свещник или каквото и да е, той, нали, също може да обитава и тая форма. Това е абсолютно сигурно, защото той вече обитава. Той се намира във всеки атом и в междуатомното пространство, нали? Както задържи атома в такава конфигурация, така и задържи всички атоми в друга конфигурация, която си е решил. Той е вече там, тази форма, която поддържа мирозданието, но нашата идея е по-скоро да имаме форма, която ще ни напомня максимално на Него, както Той наистина изглежда. И тогава ще трябва да имаме подходяща форма. И тя е описана. Той е много красив. Чели сме в Шримад Бхагаватам, има прекрасни писания на много места. Как има дълги ръце, къдрава коса, много красива, и широки гърди, тесен кръст, талия. И въобще отговаря на всички разбирания за много красиво същество. Така че ако се следват всички тия изисквания, които тези хора в знание за това как се правят такива форми, които те изработват, и ако си, нали, вземем такава форма или някой ни подари, тогава ще имаме възможността да наблюдаваме прекрасната форма на Бога и да успеем, нали, този живот така или иначе ни е даден да се обучим в това. Най-вероятно не всички от нас ще станат поджари. Поджари са свещенослужители, които се грижат за божествата. Но човек никога не знае. Аз съм показвала как се прави арти. Това е обожание на божествата на много хора през последните там 30 години или колкото, и някои от тях са станали поджари. Така че тук, нали, в смисъл, аз продължавам да показвам, може някои от тук присъстващите също да станат поджари. И, нали, знае се, че ако някой се грижи за върховната божествена личност в арчеви греха формата му,
през цялото време в този си живот, тогава той просто с една крачка ще отиде в трансценденталното, където ще продължи да прави същото. И нали, когато това е нашето ежедневие, това е напълно естествено станало като дишането, да, защото Бога в Варчеви греха формата си, той смята Пуджари за свои майка и баща. И разчита на него за всичко, че ще получи храна, вода, нали, каквото му трябва. И това е много близка връзка всъщност с Божеството. Така че ако успеем да създадем такава близка връзка още в този живот, мисля, че следващия е ясен. Така че има голяма полза, ние мисълта, от много, сега няма да кажа прост процес, той не е и също така особено сложен, след като аз мога да изпълнявам някакви, нали, неща, свързани с обожанието, значи всеки друг може. Но все пак, нали, това не е нещо, кой знае колко сложно. Напълно е постижимо и е обозримо. И ако има такава възможност, аз мисля, че човек трябва да се възползва максимално. Защото това ще има такава вечна полза за душата. Много важно нещо, което трябва да знаем за Арчеви греха формата на Бога, че тя всъщност е напълно истинска. Това не е някаква измислена форма, както някой овчарче в планината ще си изделка от някаква пръчица едни неща. Така, в частка разбичка ще си направи и това, нали, може после да бъде обожавано. По принцип може, всичко хората обожават, кой ли не, след като могат да обожават други хора, които са видели и много им харесват и по някакъв начин ги привличат, значи всичко може. Да, зависи какво човек иска. Ако обаче иска да обожава Бога, тогава такава разбичка в гората, някой, който никога не го е виждал и просто ще си направи някаква форма, тя няма да стане за обожание. Затова е добре човек, нали, да знае, че формата, авторитетната форма Арчеви греха, тя е самия Бог. Защото той на практика се проявява в нея както аватар. И всяка такава форма, намираща се по света, независимо от какъв материал, какъв елемент материален е използван, всъщност тя си има собствено съществуване. Тя си има собствен личен живот. Има си предпочитания, харесва неща, които иска да се предлагат и, знаем, много често се казва, божествата на някое място, те имат такъв стил на обличане. Или това божество на това и това място, то много обича да яде еди какво си. И това са си отделни форми на Бога, които си просто аватар на върховната божествена личност и те си имат собствен живот и разбиране за него, за този живот. И постепенно тези, които се грижат за тях, научават всички тия подробности и им предлагат точно нещата, които тази форма обича. Затова винаги има нещо като учебник към всеки алтар на вайшнавите по света и там е описано какво се прави. И в Индия, нали, също може да се намерят такива описания. Някои са много стари. Има някои, в които рецептите за готвене също са описани, какво точно обича божеството, как точно го обича, защото той е личност. И това е самия Кришна. И той е много голям персоналист. Така, персоналист е в сравнение с нас, които често не сме. И той персонално се отнася към нас и естествено би желали към него персонално всички да се отнасят. И затова, нали, той ни казва какво иска, за да не ни е много трудно да се лутаме и да се чудим сега какво точно да направим, за и да не губим най-вече време в такова едно размишление, като направо можем да разберем от тези писания какво точно и как да го правим. Затова и Чайтанья Чаритамрита в Мадия Лила 22.130 се казва: човек трябва да има пълна вяра и любов към обожанието на лотосовите нозе на божеството. Какво значи да имаме
пълна вяра и любов към обожението на лотосовите нозе. Това означава, че ние вярваме, че тази форма е самия Кришна. Това означава, че вярваме, че това, което му предлагаме, той го приема. И вярваме, че имаме връзка с него и че той има връзка с нас, че има такава двупосочна връзка. Това означава. Човек да е напълно убеден в това. И ако ние нямаме тази любов предварително, тя се култивира. И човек трябва да работи за нея. Да направи нещо. Без да очаква, че просто както си прави съвсем други неща, които са свързани само с материалния ни живот, изведнъж една такава любов към божеството изведнъж ще разцъфне в нашото сърце от никъде. По принцип това не е практично. Видели сме, че в този материален свят не се случва така. Обикновено има някакъв процес, който води до някакви неща. И това е със всичко, което искаме да направим. Затова хубавото на тази наука за обожанието на Бога, че тя е приложима на практика. И разбира се, вярата и любовта зависят от правилното разбиране за идентичността на Божеството. И, пак в читания Чаритамрита, Мадия 5.96 се казва: Мои скъпи Господи, ти не си статуя, ти си директно синът на Махарадж Нанда. Така че, ако ние нямаме знание по тези трансцендентални въпроси, ако искаме да се научим и се обърнем към тези, които имат знания в трансценденталната сфера, би трябвало да приемем това, което те ни казват, поне на теория. И да си дадем възможност да пробваме. Когато човек опита, защото процесът работи, и той е описан точно как трябва да се приложи, така че да работи. Човек да не си избира от него, сега ще взем това и ще взем това. Тия ни харесва, това е, обаче тия не. Тия не ни харесва, ще ги оставим. Не. Процесът за това е процес, той си има описание, както една машина ще работи, ако направиш това, това, това и това, и няма да работи, ако само си решиш, това копче, понеже червено ми харесва, искам да го натисна, така по-ми изглежда, че така ще стане по-хубаво. Не. Има си ред как това става, навсякъде и във всичко. И ако човек го следва, ще има резултат. Така че, ако човек пробва авторитетно това обожание, той сам ще придобие някакво впечатление, и което никой повече няма да може да му го промени, защото той вече ще е видял, че тия неща работят. И даже никой не може повече да го спре на практика да ги извършва тези неща. Защото това щастие, което живото същество изпитва от общуването с Бога, не може да се сравни с нищо в този материален свят. И един път изпитал го, човек ще разбере, че има много силно желание да продължава да го изпитва вечно. И разбира се, както всяко друго нещо, човек трябва да следва някои неща, за да може това всеки път да се случва по един и същ начин. Защото това се нарича наука. Това е обикновено науката, е нещо, което прави по един и същ начин някакъв процес, нещо се случва и тогава става. Слагаш малко от твоето нова и тогава става еди кое си. Няма да стане просто, защото аз така искам или ще. Ще пробваме днеска да видим, няма да стане от това. Там червеното дете и жълтото дете на рафта. Аз си спомням така в часовете по химия имаше някои от време на време изненади. Защото тя, тази тогава беше другарка. По мое време, което беше преди 1 000 000 години, тогава имахме другарки по химия. И другарката по химия не може да обеме целия клас, със всяка класовете са много по-малки. Тогава бяхме над 40 човека. Но всички, естествено, може да си представите 40 човека какво правят в една стая. Те откачат в един момент. И вътре е като кошер и много други неща, и жената горката. Няма как да види. От време на време някой си взимаше някои неща от някъде, които му харесва как изглеждат на вид, правеше си някакво съединение. И тук чувахме от някъде някакъв взрив и някой човечец целия беше нещо черно или нещо зелено и така. Добре, че не беше страшно. Но това ще стане с всичко, както знаем, ако човек реши да прави експерименти с неща, от които не разбира. Така, както сме чули за духовната наука, тя е като един бръснач. Човек може с него да направи чудеса, да се обръсне, например, или да направи чудесна операция на някой да му спаси живота, но също така може да се заколи по един и друг начин. Както сме видели, едни хора, които искат да
убият едни нещастни животни по Коледа, за да ги изядат. Това е максимално варварски акт, по мое разбиране. И не само за щастие, напоследък има много хора, които са това разбиране, това ми дава надежда. Така че сме видели как по погрешка падат върху ножа, който е приготвен за някое прасе и става много тежък инцидент. Така че човек, когато върви против природните закони, винаги има голяма опасност и ако е в дълбоко невежество, да му се случи нещо страшно. Така че винаги е добре човек да следва авторитет. И то не от страх, не казваме от страх, а поради знанието, което притежава, защото страхът е в невежество. И така, това е нашия метод, затова се нарича Садана Бхакти и имаме толкова много най-различни предписания и правила. И това е начина, който ни обясняват авторитетите, следвайки тези правила, понеже нямаме спонтанна любов, която изведнъж да разцъфне като лото сърцето, затова има метод, който да ни помогне да направим това. И затова ги следваме. Не е заради самите правила, не е заради нещо друго, просто това е, за съжаление, метода. Защото материалният свят не е едно много добро място. И тук не е лесно да се, както сме чели в Бхагавадгита, ума да се овладее. Не е лесно, ми направо невъзможно в дадени моменти. Но, когато се използва правилно метода на Бхакти, тогава имаме шанс. Сега искам да ви прочита какво Шрила Прабхупада казва, Бхактивадханта Свами, в Шримад Бхагаватам 4.12.17 в коментара за обожанието. Обожанието на арчави граха не е идолопоклонничество. Арчави граха е инкарнация на Бога във форма, осезаема от предания. Затова преданият се ангажира в храма в служенето на Бога, като арчави граха форма, направена от стула, материал като камък, метал, дърво, скъпоценни камъни или като рисунка. Всичко това се нарича стула, физическо представяне. Тъй като предания следва регулиращите принципи на обожанието, той разбира, че Бога и в физическата си форма не се различава от изначалната си духовна форма. Така предания получава ползата от достигането на крайната цел на живота, която е винаги да бъде потопен в мисли за Бога. Вече сме чули, че това е най-важното правило, златното правило на Бхакти е винаги да помним Кришна и никога да не го забравя. Това е много хубаво правило. Мисля, че е момента да ми зададете вашите въпроси, които са ви възникнали до тук. Или да ми споделите някои мисли, които са ви дошли междувременно по въпроса. Това е напълно нова тема, така да кажем. Да си представям, че трябва да има някои въпроси. Има ли нещо? Различните видове морки, цветовете, формите, какво точно символизират? Мисля, защото са неща най-различни свят. Да, значи имаме различни цветове, в зависимост от това какъв материал е използван. Най-често за Кришна се използва мрамор. Имаме божества черен мрамор, имаме божества също бял мрамор. И можем да видим също от метал. Има основни 5 метала и 8 метала, които са различни видове сплави, които се използват за правене на божества. И тези, които са с много мек и фин блясък, това са 8 метала, там се съдържа и сребро и злато. И такива божества изглеждат просто невероятно. Те винаги са произведения на изкуството, но тия са просто... Аз съм виждала такива и също древни такива божества. А заради обожанието, понеже преданите непрекъснато ги къпят и ги лъскат и правят толкова много неща. И метала... И нали, все пак има някакво, как да кажем, изразходване в материалния свят. Нещо се, има някакво трие, нещо се случва. Но те никога не изглеждат като повредени в този смисъл. Те изглеждат като истинско живо същество, което с времето се променя. И може да видите, понеже Пуджари, нали, този, който се грижи за божествата, може да видите как като ги рисуват,
пожарите винаги се стараят да изглеждат по същия начин. Казва се да не се променя даршана на божеството. Даршан означава начина, по който то се появява пред очите. И както се е появило за пръв път, когато е била инсталацията, инсталирането на това божество, както е изглеждало, така трябва да се изглежда, защото неговите обожатели, всички, които го обичат много и идват всеки ден, на гости му идват в храма, където той живее, те са си свикнали така да си го виждат. И той така нали, им се появява в мислите, в сънищата, и те така медитират върху него. Дойде някой и реши нов поджари да нарисува нещо според него много по-красиво, нали? Просто ще стане супер. Това е крайно неофитско разбиране, защото идеята не е да го променим и да стане много по-красиво, защото в принцип съвършенството няма по-съвършено. В смисъл, то е, нали, Бога е съвършен винаги, няма как да го направиш по-красив, той е най-красив. И сега, нали, като млада булка, се едно влизаш в дома на твоя нов, така де, току-що, нали, съпруг, който току-що си стъпила в брак и изведнъж решаваш, че ще оправиш къщата на майка му и баща му, ще подредиш много хубаво там, ще направиш най-доброто, което може да се случи, ще започнеш да готвиш най-хубаво там и там ще стане чудо, само защото ти си отишла. Това е много така лабилна позиция, от която може много лесно и много тежко да се падне. Mm-hmm. Така че това не е добър вариант. И затова пуджарите, знаеки това, а и те обичат също тази форма на Бога, която са видели в този храм за първ път, преди да отидат да му служат. Така че те винаги искат да го нарисуват по същия начин. Обаче това не е възможно. Mm-hmm. И всеки път, всъщност това си е негово забавление. Всеки път има малка разлика. Окей, същите са, виждаш ли, че са същите, но има нещо. И нали, хората, които преданите, те са също хора, но по-добре да се каже преданите, да се знае, че това са тези, които наистина имат чувства към божествата. И те се забавляват с това да открият как са нарисувани, какво е ново, дали има нещо различно, дали този път е така или не е така, или преди беше така, а пък сега вижте как е. И дали има, примерно, малка разлика или нещо. И да, има много такива истории. И така можеш и да си общуваш ти с Бога, той също по този начин се общува с теб. Той си показва новите неща, които са му се случили. Ако някой е подарил нови бижута или нещо друго, винаги ни ги показва. И винаги ни показва дали ги харесва. Защото се казва, че формата на Бога усилва красотата на бижутата. Те нали, не са толкова красиви преди да му се сложат. Както и храната, която му се предлага, тя не е толкова вкусна. В никакъв случай преди му се предложи. След като му се предложи, тя става нектар. По същия начин всичко, което виждаш у Бога, то е нектарно. Изглежда нектарно. И само с практика може това да се разбере. Така че различните форми имат различни цветове, различни дрехи, различни бижута, обичат различни неща. И това е цяла наука. Огромна. Можем... Аз винаги съм искала да направим... Сега състезание е много глупо казано, но нещо от този род. И, нали, първо да ви покажа всички тия божества на света, които аз познавам, те са много. И след това, като ги научим кое кое, да ви питам. Като ги пуснем, да кажем, на някакъв скрин, да могат да се виждат. И аз да ви питам, и така да наречем също така тази игра, кое е това божество? Това е супер нектарно нещо. Да познаваш кои са тези божества, къде се намират, какво обичат, какво често им се случва, да знаеш какво се прави за тях. Някъде има такъв фестивал, друго има друг фестивал. И поне фестивалите са много важни. Фестивала е майката на Бхакти. Тогава живото същество, което е изпуснало връзката с Бога напълно преди много време, тогава може да види всъщност Бхакти в действие, тази любов към Бога, как работи и как Бога отговаря на толкова много хора, защото в храма много често няма да дойдат всички хора. Обаче, когато се каже, че има фестивал, тогава ще дойдат всички. И тогава можем да видим Бога как си обменя по най-различни начини с всички, които са дошли. И когато някой си е създал този вкус, може да го видиш, нали, някои бхактите ми пишат, изгарям от нетърпение да видя днеска как изглежда алтара. Нали, да видя, не съм и алтар, той е един път
един и същ начин, по един и същ начин изглежда стара, стават един сив камък. Въпросът е, че те изгарят от желание да видят как изглеждат божествата на този алтар. И когато има такъв вкус, да медитираш върху това как Бога изглежда и да очакваш да го видиш как изглежда, той също те очаква. Това е невероятно, но божествата винаги очакват тези, които ще дойдат да ги видят. Защото те знаят кой ще дойде и кой не, понеже това е Бога в сърцето. И той просто очаква. А понякога не просто знае кой ще дойде, той те ентусиазира да дойдеш. Той просто ти казва, ела да те видя. Ела, от кой не си идва ти? Накрая да те видя, ти изчезна. Какво значи? Всъщност, реално погледнато, Кришна много повече от нас иска ние да отидем при него. И да се върнем там, където винаги принадлежим. Защото, знаем, той познава всички ни. Най-добре ни познава. Така, от сърцето. Няма по-близко връзка на никой с никой. Това е най-близката връзка, която имам. И той, познавайки ни перфектно, просто знае винаги всичко много добре. Точно къде и как и какво. И винаги знае, ако има нещо, което ни отвлича от него. И знае как да ни върне. Въпросът е да слушаме какво се случва, дали Параматма нещо ни говори. Така че, един ден се надявам да можем да направим тази игра. Кажете, кое е това божество и къде се намира. Това лично на мен ще ми достави максимално удоволствие. Може ли да ги видим лично първо? Да, може. Надявам се да ги видим лично. Сега съм донесла тук една книга, в която има най-различни божества, която ще я разгледаме също така. Надявам се, в някаква степен. И също ще сложа снимки в групата, така че тези, които не са били, да могат да видят също божества. Аз имам едно много кратко въпрос, че може ли? Да, разбира се. Защо всичките божества, които съм виждал до сега, най-силно привлечен имам към Шяма Сундара? Сега всеки си има привлечен. Винаги имам усещането, като го видя най-най-най, така ми се представя всеки път и всеки път. Не, че не виждам красотата и в горната, да, и така нататък, но винаги към него най-най така ми е. Имам... Тръпка сърцето. Да, имам много божества, които се наричат Шяма Сундара. Аз знам ти за кой Шяма Сундара говориш. На унгарската ферма, която е добавил там. Да, аз имам друг Шяма Сундара, от който ми подскача сърцето. Ще ви го покажа после. Всеки си има своя Шяма Сундара. Какво означава Шяма Сундара? Шяма Сундара е с тъмен цвят, като на новообразуван вореносен облак, син. И много красив също така. Шяма е такъв цвят, син, като на ново създаден буреносен облак, дъждовен. Това е Шяма, а Сундар е много красив. Така че всеки си има своя Шяма Сундара, който като си го види, нали, после знае, че това е любимия Шяма Сундара. И с други имена също има всякакви имена на божествата. Но всеки си има някакво предпочитание. И това е вече много добре. Почвам от някъде. Супер. Имаме лично отношение към някоя личност, която представлява Бога. Перфектно. Просто, понеже Бога е персоналист, затова така лично ни въздейства и трябва да се очаква от нас същото. И ние така лично да се отнасяме с него, както той с нас. Сега, арчана е дефинирана като предлагане на различни предмети за обожание, упачари се наричат, с мантра, след като са извършени предварителни пречистващи дейности. Предварителните пречистващи дейности се наричат Пурванга Кармас. Или аз ще ви сложа всичките тези използвани санскритски термини в групата, така че да можете да ги видите с превод. И, нали, също и снимките ще ви сложа там. Ще имате материал за размисъл допълнително и ще ви сложа и въпросите, нали, естествено. Така че да има полза от нашето занимание. Така, тези предварителни дейности всъщност са пречистване на тялото от материалната концепция. Това е много важен момент. Поне тялото по някакъв начин
винаги ни тласка да си мислим, че сме тялото. И то всъщност винаги ни натиска и ни показва и ни обвързва с тази материална концепция, част на това тяло. И аз съм продукт на тази материя. И затова, колкото е възможно, трябва непрекъснато да се опитваме да противостоим на това, използвайки най-различни методи, които се предлагат в бхакти. Така че тези пречистващи дейности Пурванга карма всъщност ни помагат да се избавим от тази материална концепция за тялото, за живота, за всичко. Така, и подготовката на тялото, така че да постигнем подходящо духовно съзнание за обожание на Кришна, също е, нали, част от това. Има много неща, които могат да бъдат направени. Аз сега ще се спра така кратко. Също има повтаряне на мантри, както сте чули, предполагам. Браманите, сигурно сте гледали също как, като започнат да повтарят едни мантри, всъщност те се забравят, тия хора. Те направо времето спира. И повтарят, и повтарят. И красота. А направо човек може да остане онемял и да стои да слуша. Толкова красиво пеят. А най-зашеметяващото, че разбират какво казват. Това особено много ми харесва, защото аз често не ги разбирам. Сега зависи какво. Някои неща ги разбирам, разбира се. Но така, далеч съм от потомствен брамана, от вайшнавско потекло в Южна Индия. Аз съм на светлини години там. Така че, нали, дума не може да става, но поне можем да придобием вкус, наблюдавайки тези съвършени слуги на Бога, какво правят. Мантри, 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 нали, те се леят. И това е прекрасно. И, нали, идеята не е да се убедим в максималната сложност на процеса, нали, как тия мантри, как никой не може да ги научи и колко това е страшно. Не. Човек, ако има желание, Бога в сърцето може всичко. Това човек трябва да запомни, че няма тайни за Кришна. Той може всичко да направи. И ако някой има желание, знаем, Немия ще проговори поезия, Куция ще проходи 9 планини в 10-та и всичко станало. Бога може тези чудеса. Щом ги може с мене, значи ги може и с вас. Аз си спомням, моят духовен учител така ми казва, веднъж сега ще отидеш, там ще говориш пред тия хора, ще им обясниш това нещо, нали, те ще разберат. И супер, и аз да, добре, ще отиде, ще им обясна. И хора, никога не съм хора, не съм обяснявала такива неща. Нали, така сериозна философия вайшнавска, на някакви напълно външни хора в някаква зала събрали и много-много погледи така по редовете, втренчени в мене. И всеки, нали, на мое место, както и аз, естествено ще изпадне в паника. Какво ще правим сега тук? И аз казвам, Кришна, сега момента, моля ти се, ако обичаш, трябва да кажа нещо за тия хора. И аз представам Прабхупада, нали, тук и не мога да го излагам. И ужас, сега точно аз се паднах, дето, нали, не мога нищо да кажа. Вече моля ти се, направи нещо, защото не знам. И нали смисъл, аз го помолих, не че аз ще си изложа нещо, защото ще изложа Прабхупада и тази съвършена философия. Искам да ви кажа, че в устата ми аз чух един, аз се чух да казвам много неща. И Бога ми сложи в устата едни думички, което беше невероятно, честна дума. Това е супер ярък спомен. Аз така им обясних всичко на тия хора, че дори аз го разбрах. Това е невероятно, невероятно. Просто, да, Кришна е съвършен. Той може всичко. Това никога не го забравите. Ако имаме желание, той може да направи чудеса. Винаги. Така. Така че повтарянето на мантри е нещо много, много хубаво. И супер мистично изглежда. И създава цели картини. Невероятно. Така. Също така, обожание на духовния учител. Това не сме спирали да говорим за духовния учител, откакто говорим за бхакти, защото, сами знаете, без него нищо не става. Той е този, който ни дава знанието и също по безпричината му милост ние можем да практикуваме това знание в ежедневния си живот. Защото нали, Майя е много силна енергия на Кришна и това е нейното служене. Да ни отделя и да ни да ни ангажира в материални дейности, за да се види дали някой наистина няма вече желание да се ангажира с тях. До последния момент тя му предоставя най-различни материални неща, които да видим дали ти харесват.
Защото ако верно да ти харесва, то ще се проличи. Нали, ако не се правиш на картон си, това ще се види веднага. Не може да се изимитира. Така. Обожанието на Бог читание е също, нали, такава предварителна пречистваща дейност. А човек няма как, нали, казва се в читание читамрита, читание Рада Кришна на Хаяния. Читания Махапрабху не се различава от Рада и Кришна. Няма как да стигнеш обожание на Рада и Кришна, тази вечно блаженна божествена двойка, ако не обожаваш Бог читания. Така че той, нали, също по неговата безпечина мило се появява така, в тази форма на Рада и Кришна заедно, за да можем ние да го обожаваме и да напреднем по този път, имайки с него взаимоотношения. Както знаете, всичко, което се докосне до Бога, се одухотворява. Затова и ние имаме такъв шанс. Евентуално. Един ден. Така, също имаме Диана, която от тези предварителни начини за пречистване. Това е медитацията върху формата на Бога. И също така Манасапуджа. Това е много важен момент. Манасапуджа всъщност е обожанието на Бога в ума. Ако човек успее тази практика да постигне, да може да обожава Бога в ума, това е много, много, много добър знак, много добър сигнал. Защото ума, знаете, той трудно може да бъде по някакъв начин спрян. Само тази практика на бхакти е всъщност единствената, която може да помогне за това да се обърне ума в един приятел на живото същество. Защото това не е задължително винаги да е така. Случва се често той да не е много приятелски настроен и през цялото време да иска да ни покаже всякакви други неща, напълно различни от това, което ние, например, искаме да направим за Бога. И да ни предоставя най-различни възможности. Така че ние да трябва през цялото време някакси да го избегнем и да го сложим на место. Така, искам да кажа, да разбере кой кара влака. Защото той ни е на нас от помощ. И не би трябвало да ни води за носа, като тези, знаете, биковете с хълки. Не би трябвало така да се случи. Така че тази Манасапуджа, обожанието на Бога в ума, за което и миналия път говорихме, е нещо много важно. И всичко това се наричат бута сиди, или отърдостяване с слуга на слугата на Бога и желанието да се пречистим, за да можем да се доближим до Бога. Тъй като Бога, Той е най-чист. И чистотата сама по себе си е най-близо до Бога. И човек да поддържа чисто нещо, място, себе си, така външно, вътрешно, нали, не е само да се изкъпеш със сигурност. Трябва да се изкъпе и мозъка, както на първо път му казали. Вие ги промивате и мозъците на хората. Brainwashing time party. Той казва, ами да, като съм мръсни, трябва да се измият. И това е факт. Абсолютно много добре. Почистването винаги е добър вариант. Така че да пречистим външно и вътрешно, това може да ни доближи до Бога. И какъв смисъл би имало човек да се почиства просто къщата? Да кажем, ако накрая нито има божества там, нито извършва обожание. Това се става една самоцел, от което окей, би могло да бъде трамплин, така че човек да се отласне от това, за да мине на следващото ниво, но ако го използва служене, това е идеята. Ако можем да използваме всичко служене, тогава то ще стане трамплин за нашото отблъскване от материята, за да можем да отскочим до трансценденталното добро. Но ако не се опитваме да го използваме в служене, а просто ни харесва да ни е чисто, нали, това е нещо друго, така не е сигурно. Аз не казвам, че трябва да държим мръсно по този случай. Моля ви се. Това не го казвам никога. Чистотата винаги е най-близо до Бога. Това е важно да се запомни. И заради това самото обожание, идеята е да се пречистим и да бъде всичко чисто максимално, за да се доближи максимално до Бога. И за да може Той да приеме това. Нали, да не е както не аз. Нали, обяснявам на някои хора за готвене или нещо, как се по технически причини, както знаете, времето, в което живеем в момента, Кали-юга, тя е характерна с най-различни недоразумения. В момента имахме недоразумение с техническите неща,
Да се надяваме, че можем по някакъв начин да възобновим и в последствие да съберем частите, така че да имаме цял урок. Надяваме се Кришна да удари на рамо на такива като мен, дето слабо разбират от тия неща. Било е време по-рано да се науча. Аз съм била по-млада, ама ето човек като не използва правилно времето, то съжалява. Същото е и с Арчана или обожанието на божествата. Колкото по-рано човек се усети да научи как това се прави, толкова по-добре за него. Така че да се възползваме. Със сигурност чистотата е нещо много важно за обожанието и винаги чистотата е най-близо до Бога. Така че човек трябва да се постарае всичко, което зависи от него да го направи, за да може обожанието правилно да протече. За да има смисъл от него. За да не си измисляме някакво собствено обожание, което не знаем къде ще ни отведе. Най-добре е да следваме авторитетна линия. И според дефиницията на Шрила Рупа Госвами за Арчана, обожението на божествата включва различни дейности, някои от които могат да ни изглеждат доста технически и ритуалистични. Но ако човек пази целта на обожанието, нали, да винаги да помни Кришна и никога не го забравя, ясно я пази в ума си, тогава различните аспекти на Арчана с техните различни технически правила и предписания ще служат просто на тази цел, да бъде удовлетворен Бога. И човек ще може, използвайки се постепенно или от тази възможност, научавайки постепенно какво и как да направи, ще разбере смисъла на Арчана, а именно формално и регулирано да се предлага респект и служене на Бога. Това е идеята. Да му предложим любовта си по начин, който е утвърден от него. Не по някакъв собствен начин, който е, нали, по наша прищявка. Така че да не достигне някакви дълбини на собствения си ум, а да достигнем други дълбини духовни. Да спрем да се плъзгаме по повърхността, където няма да има нищо съществено. Което, проче, по-голямата част от хората, всъщност, които започват да се занимават с духовна практика и имат някакво желание да се занимават с нея, всъщност те остават на повърхността. Около 80% на практика от хората, които биха желали да занимават с духовна практика и го правят, те не се задълбочават. И са доволни от много малко. От това, че изобщо се срещат с други духовни хора, от това, че изобщо нещо, нали, са направили един път в седмицата с отишли на църква или нещо втората. Но истината е, че трябва да се задълбочим повече, ако искаме наистина резултат. Защото такова плъзгане по повърхността ще ни даде и такъв повърхностен резултат. И ако смятаме себе си за неповърхностни, за едни дълбоки същества, които са дълбоко духовни, защото има душа в сърцето, дълбоко вътре има една душа, която трябва някакси да се появи, тогава трябва да се задълбочим в процес. И това е идеята всъщност на Арчана, тъй като тя е един много дълбок процес, защото това е истинско лично общуване с върховната божествена личност. Ако това някакси успее да разбере човек, това ще му промени напълно, ще му обагри по друг начин живота. И така ще можем с пълна вяра да приемем този процес. Вярата е много важно нещо. Тя е една дума, която е доста изтъркана от употреба и вече, нали, хората влагат във вяра много неща, които абсолютно нямат нищо още с Бога. Да, често нямат нищо още с вярата. Но, нали, все пак... Бога дава тази интелигентност в сърцето, като ако имаме нужда от нея за нашето израстване духовно и ако имаме желание, той ще ни даде. Така че пълната вяра е първото и най-важно нещо. Да продължим да извършваме това обожание ентусиазирано е второто нещо. И така, третото нещо е, че ще получим любов накрая към Бога. Това е много ценно. Това е истината. Каква може да бъде ползата за нас от всичко това? Какво всъщност, за какво всъщност е това обожание? Не може ли човека да си мине без да се мъчи, да научи всички тия неща, да прави толкова много, да не е много всъщност, но да кажем, някой му струва много пречистващи предварително някакви церемонии.
Идеята на пречистването на духа, тялото и на съзнанието е човек да се подготви да бъде през този си ден, в това си ежедневие, в взаимоотношенията си с хората и предметите и в ситуациите, той да бъде със стабилен ум, да бъде ефективен от това, което прави и продуктивен, да може наистина да извърши много видове дейности, които да свърже с Кришна, така че да имат смисъл. И така всичко, за което иначе си мечтаем, много хора това искат. Да имат супер стабилен ум, да са много ефективни и продуктивни, обаче с материална гледна точка. Нали? Това няма нищо общо с Бога. Но нали, ние също го искаме, обаче свързано с Бога. И за да може да го постигнем, това е този процес. Трябва да имаме правилен процес. Защото много често хората, дори да искат да постигнат, те имат неправилен процес. Защото тръгват през, от материална гледна точка с най-различни материални желания и опити за материални разрешения на проблемите. И няма как, нали, проблема най-съществения на душата да бъде разрешен с материален метод, тъй като тя е напълно духовна. И затова проблемите на душата могат да се разрешат с духовната практика. А кой е проблема на душата? Най-вече, че е попаднала по един и друг начин това материално творение и в момента се мъчи ужасно, защото няма нищо общо с всичко, което е завикаля. И направо е, нали, шок, не знае как да се върне в изначално присъщата и позиция на духовно същество. И това са проблемите на душата. Те трябва да бъдат разрешени. Как да се върнем обратно там, където истински принадлежим. И този метод на Арчана е перфектен. Просто той може да ни даде това. Така че, добрия начин никога да не забравяме Кришна и винаги да го помниме е Арчана. Също така, когато човек има желание да помни божествата, например, да слуша за тяхната слава и забавление, защото всички божества си имат някаква история, има си нещо, което е интересно, което, нали, когато отидете в такъв храм и Пуджари разказва какво се е случило, как се е случило. Например, Радараман, храма във Вриндаван, това прекрасно божество на Радараман, което ми е много любим. Той освен, че е много малък и сладък, и всъщност не изглежда като детенце изобщо, той си е Кришна и е доста хитър понякога. Даже лукав, би казала, иска да те подхлъзне, да го заобичаш така, че после да не можеш да дишаш без него. Такъв е той. Например, историята за неговата кухня е, че тя почти 500 години там огъня не е угасвал. Никога. И там готвят едни, не знам аз какви същества са те, просто... Ох, така де. И те готвят там за него тези ястия, които той толкова много обича, като ние сме пробвали някои от тях. Това е неземно. Така че там те винаги ще ти разкажат някакви много интересни истории за Радараман. И също неговите обожатели, които ходят всеки ден, му ходят на гости да го видят, те също ще разкажат, защото те си имат отношения с него. И аз също си имам моите отношения. Помолих го веднъж някои неща, той така ми ги осъществи. Просто никога повече не бих пожелала това. Така да, Радараман е голяма работа. Да, това е също да слушаш за славата на Бога, когато ти разказват тези, нали, вътрешните агенти. Те са там много вътрешни при него. Той си е у дома с тях. Те са му роднини. Той е част от семейството. И те, нали, изживеят си заедно с него. И знаят толкова много неща за Радараман, които аз съм толкова далече. Толкова много го обичам, искам да науча за тях. Искам да попадна някакси там. За сега не ми е дадено, но какво да направиш? Кришна има план за всеки. Също така, възпяването на славата на Кришна може чрез муртите да се постигне. Като възпяваш, има такива красиви песни за Радараман. Просто невероятни. Човек, ако може да пее, това е... Той винаги има едни отпред-предани вечер особено, които застават и му пеят много красиво, му свирят, даже някои танцуват. Чисто за негово удоволствие. И това е много такава интимна, приятна, изключителна атмосфера, която се създава.
И наистина се чувстваш част от семейството. Много е хубаво. И помненето също, както ви казах, аз като бях болна и си представям сега Радърман, нали, как изглежда. И може да пробвате. Гледайте някое божество, има толкова много снимки в интернет и къде ли не. Аз затова много обичам интернет, защото там има Кришна. И аз мога да го видя, иначе аз много обичам Кришна от Окланд, Нова Зеландия. Как ще отидеш там? Това е другия край на света. Обаче като аз знам къде да отида, веднага мога да го видя. Да видя отара, да видя подробности, да видя всичко. Познавам поджарите също, приятели сме с тях в интернет. И нали, това е за мен превъзходен начин. Така че, ако човек използва материалната енергия по този начин, тя става духовна. Много е хубаво. Можеш винаги да трошиш орех из печата на царя, нали? Няма проблем човек да гледа всякакви простоти в интернет. Но ако това прави, Кришна ще бъде много доволен. Така че моя Гиридари, който се намира в Окланд, Нова Зеландия, знам, че винаги мога да си отворя да си го видя. Така че това е това помнене. И също пробайте да видите, това не е много лесно да си припомниш божествата в храма, как изглеждат, и с подробности. Къде точно се намира окото, косата, как са веждите. Нали, това са много подробности. Човек трябва наистина много да ги гледа, за да може да си ги възпроизведе. И когато може да си ги възпроизведе наистина и да ги вижда, това е директна, както казват преданите, директна телевизия в сърцето. И можеш да го гледаш, Радърман. И сега ще ви разкажа една много съкровена случка, която не съм я разказвала много, но мисля, че заслужава. И аз, нали, гледам Радърман, защото не мога да правя нищо друго. Вече си мислих, че умирам, нали, си викам, добре, тая по-бързо да приключваме. С тази COVID доста ми дойде, 3 месеца бях на него и така нататък. И гледам Радърман и абсолютно това ми даваше истинско удоволствие. И в един момент, както го гледам, нали, неговите очи, те са издължени такива, толкова красиви, настрани, остри. И както, нали, обследвам неговото лице, той има много красива златна обица на носа и въобще е много специфичен. Виждат му се зъбите понякога, когато се смее. Понякога много зъби, понякога малко зъби, понякога няма зъби. Просто се усмихва с затвореността. И той много е специфичен и е супер винаги сладък. И както си го гледам изведнъж, имам едно друго много любимо Мурти, Рада Валабас казва. Той пък е с тъмни очи, няма бяло въобще. Всички Мурти имат бяло. И, нали, зеница, нормално като човешко око. Рада Валаба няма така. Той, цялото му око е тъмно, очите му са направени от сапфир. И, знаете, това е един тъмно-синьо, черен почти камък. И аз питах там поджарите, защо очите на Рада Валаба са такива? И той ми каза, Рада Валаба има много дълбоки очи. Това беше всичко, което ми каза, се отдалечи. И аз, нали, много обичам Рада Валаба, гледам го всеки ден. Това е просто невероятен. И както си гледам Радърман, и, нали, дълбоко съм се потопила да открия всичко по лицето му, какво е и как е. Шът, изведнъж Радърман ба влиза в кадър, е така настрани с глава, така аз. И аз се стреснах, направо си скарах какъв да си, към спали, скачам ли, викам, окрай, той COVID ме довърши, това не е нормално. И така. Искам да кажа, че божествата са си личности и те отговарят. И те са, някои са много игриви, много сладки. Рада Валаба, като ходих последния път при него, беше холи и точно си мислех, че съм преодоляла и, нали, не са ме напръскали с зелено, синьо, цикламено и какво ли още не. И в момента, в който се обръщам, поджари отзад ми забива врата. Това са такива бои, които предлагат на божествата и те са всъщност маха пръстана след това. И така божеството всъщност си играе холи с вас. Той ми измами в последния момент. Точно когато си мислих, че вече съм се спасила, излизам чиста вест така. И се може тия дрехи да ги схвърля и много други неща. Но това е Рада Валаба. Той е супер игриво същество, което трак и ми влезе в кадър и аз чак подскочих си към брей. Това е едно да гледаш стерео филм. Както едно време, като бях малка, имаше стерео салони. Майка ми ме заведе на стереофилм, аз щях да изкърта реда. Няма такова крещене, просто ги изведнъж ще влизат в кадър някакви огромни неща. И аз имах след това невралгия. Двете ми ръце не може да си обличам някакво, толкова бях притеснена от тези огромни същества, които са 3D, нали? И майка ми само, да те водам на стереокино. Не, никога, нали, никога. Какво може без стереокино до края на живота ми? Което продължава да е така, проче.
И така, така че божествата са способни на всичко. Взаимоотношенията с тях са абсолютно пълни и напълно естествени, както с другите живи същества. Това е просто впечатляващо. Има много начини, но времето ни напредна. Ние, понеже почнахме по-късно и въобще днес е един такъв специфичен ден в моя живот, не знам защо трябва такива дни. Кришна знае сигурно, сега всеки път си казвам, аз съм такова добро същество, защо на мене? И по-сикам, много добро същество, си кой знае какво се правил в миналия живот. Така че грешката е вярна. Добре, поне да ви кажа нещо много важно, което съм научила от един много възвишен предан. Той каза следното нещо. Лесно е да променим името си, прическата си, диетата или дрехите, но не можем да променим сърцето си на нивото на повърхността. Това, което търсим в Кришна съзнание, е истинска трансформация на сърцето. Това не е промяна в културата от това да си западен човек и да станеш повече индиец. Това е много по-дълбоко и не може да се имитира. Или променеш сърцето си, или не. Това е едно много хубаво изказване, което аз супер много харесвам. То е на Сачинандана Свами, който ученик на Прабхупада. Сачинандана Свами има доста и други много хубави изказвания за божествата. Аз съм много впечатлена от него. От много други ученици на Прабхупада също точно толкова. Но да кажем сега, това е подходящо ли да ви го кажа. Той също така казва, че не е достатъчно просто да ги гледаме божествата на снимка или от някъде си. Окей, много е хубаво за нас да го правим, защото е нещо, нали, все пак. Иначе пък нищо. Как? Иначе никога няма да го видя в Окланд, нали, или който и да е друг. Или, примерно, в Алачо, Флорида. Това е най-невероятният Кришна. В смисъл, всеки е най-невероятният за мене. Нали, също така, тези поджари там, според мен, са не хора. Тези падат от някъде. Не знам дали от Марс или откъде, но от някъде са дошли, те не са от тук. Напълно се извънзем. И така де, как ще ида там? Никак. Обаче всеки ден си ги гледам. И това е съвършенство. Истина, съм впечатлена. Сачинандана Свами казва, не е достатъчно вие да ги гледате. Трябва да ви гледат те. Това означава да отидете пред тях. Все някога, някъде трябва да има някакво божество, пред което да може да отидем. Не само да му споделим какво се случва в нашия живот. Защото това е важно. На кой ще кажеш друг? Кой е по-близък? Няма никой. Майка и татко Бош. Те не могат ти помогнат. Какво да правят горките хора? Ако ти се случи нещо, най-много да реват. Нищо друго. Даже, нали, смисъл или нека, даже не могат да извикат. Защото те и да ти я извикат, тя ще... Да, той е след 2 часа, нали, когато пука ти вече, ако си някъде другаде. Дали ти е дошла ли нейката или не. Ако си гледаш тялото от много високо, все едно дали е дошла ли нейката. Така че майка и татко много не могат да помогнат. Обаче, формата на Бога, тя може да помогне. И не само може. Тя помага. Трябва винаги да се молим на Кришна за всичко. Защото той е той, който може да направи нещата. Докато си мислим, че с тия две ръце, нали, съм го построил това, и аз съм ти дал живот, и аз ще ти го отнема, нали? Така много хора така мислят за децата си. И за местата, които обитават, нали, аз съм видал, всичко съм видал аз. Нищо не съм видал аз. То ще е било преди мене и ще остане след мене. Нищо не съм дал на никой и въобще. Така да е. Камо ли пък някой да е мой и аз да му дам живот, преди да му го отнема след това. Това е вече страшно. Така че хората са изпълнени с доста, така да кажем, глупости в главата. И най-хубавият начин да извадим глупостите от главата, то от сърцето, защото ума всъщност сърцето се намира. Той само ходи в мозъка да работи там, като някакво място такова за работа. Най-добрият начин е като сложим там Кришна. А как ще го сложим, ако е нали нещо неясно какво? Слагаме формата на Бога отлично. Всички си имат физиономия. И в Окланд, и в където иде, като погледнеш, в Рададеш, най-невероятния гопинат на света. В смисъл всички божества, те си имат специфично излъчване и много специален начин, по който се появяват. Нали, този даршан, за който стоято. Така че, ако ги поставим в сърцето, това е най-добрият вариант да изкараме там простотиите. Много хубав. Те няма да остават нищо друго там. Защото, знаете, Кришна е пълното цяло. И където попадне, няма друго не остава. Това е пълното цяло. И ако има някакви глупости, неща, които не искаме, анарти, нежелани работи, какво ли не. Слава на Кришна и готово. Нали, ние следваме каквото от нас зависи, ще го направим. Останалото зависи от Кришна. Така че като го поставим и правим го господар на ситуацията и той решава какво се случва.
И спираме да караме ние влака, почва да кара той. Е, това е най-доброто. От това по-хубаво няма. Не винаги разбираме какво става, но трябва винаги да знаем, че това е за наше добро. Наше най-више добро. Сега, разбира се, за обожение на божества се иска квалификация. Човек трябва да има духовен учител, да получи посвещения, така нататък. Нали, има някои неща. Но най-хубавото от всичко е, както говорихме и миналите пъти, че божеството всъщност може да бъде на картинка. Няма нужда да е 3D. И човек може да обожава картинка. Както много често хората правят, когато започнат да се занимават с тази практика, идват в храма и някой им дава това алтарче. И някой като нас го има това алтарче повече от 30 години. И на такова алтарче, както и аз съм започнала от този начин, съм предлагала арти, храна и всичко, каквото е можело да се предложи. Защото съм имала много силно желание, като съм видяла как на алтара едни съвършенни, блестящи същества служат на Бога и си казвам: това никога няма да ми се случи, няма шанс, аз къде ще, как ще пипнеш Бога, в смисъл? Та не съм аз този човек. Си гледа какви благочестиви същества, кой знае какво са правили в миналия си живот. И просто със зяпна уста ги гледах и свикам: не, аз трябва да обожавам, няма начин. И помолих да ви купят арти сет, нали това е този сет, който може да изглежда по всякакъв начин. Сега това е моето малко арати сетче. И нали, помоли да ми купят от Индия и извършвах арти на това алтарче вкъщи. Предлагах всеки ден, каквото пише, че трябва да се предлага. И сега то пише, че трябва да се предложи цвете, инсънс, простички неща, които всеки може да има някъде, чамара и ветрило. Просто прекрасно. Поръчах си всичко от Индия. И започнах да си обожавам. Всеки ден. И мога да ви посъветвам да направите същото. Защото постепенно се появи първо Дамодара, който аз изобщо не съм си представила, че ще се появи. Ние питахме нашия духовен учител: да, обожаваме ли форма на Бога вкъщи? Той каза: вие сте млади бакти, имате толкова много служене, то не може да вземеш форма на Кришна и да го обожаваш ентусиазирано 5 дена и на 6 да му кажеш: извиняй много, ма днеска съм много зает. Не мога. Може би днеска съм много уморен, защото толкова много те обожава, че вече просто съм се уморил. И каза: не може така. Трябва човек да е много сериозен и твърд в намерението. И каза: за вас рано. И не, ми добре, що му казваш, супер, аз нямам никакъв проблем. Прибирам се и моментално се появява Дамодара. Идва една матъчи, казва: може ли да подържиш за малко Дамодара? Аз ще отида до някъде за 2 седмици и ще се върна и си го взим. И така 30 години. Така че Дамодара просто дойде ми. Сега, ако иска да дойде, аз кога му кажа: ми не може Дамодара. Отиви си. Кришна иска да дойде до мати и да кажа: не. Така че ние веднага след това получих второ посещение на практика. Всичко беше окей, но мислята ми е, че божествата решават кога да дойде. И после много други божества дойдоха вкъщи. Така че, нали, Кришна отговаря на нашето желание. И в храма, и въобще много божества си имам аз, понеже много ги обичам. Така че, зависи кой какво иска. Всеки си има собствени отношения и така. Кришна му се разкрива както той желае. Но, ви съветвам, за да развиете близки взаимоотношения с Бога, за мен това много ми е помогнало, когато аз съм правила, нали, това арти. Сега мога да ви кажа... Например, това е това звънче. Такъв много хубав меден звук. И с него трябва да звъним с лявата ръка. Защо се прави? Виждали сте сигурно арти. Как се звъни с лявата ръка? С дясната ръка се предлагат предмети. И ще има малко работа по този въпрос, тъй като двете ръце малко са извън синхрон и с едната ръка искаш да звъниш и да въртиш и то се получават едни такива странни разминаващи се движения, които... Така, ще иска малко практика, като всяко друго нещо, но ще стане. Що с мен е станало, ще стане и с вас. И за другата ръка можем да предложим това благовоние. Като първо го запалим, разбира се. Трябва да имаме свещ, готова отстрани. Или някакъв огън, така че да е възможно да се запали. Понякога имат бактите с някакво олио и фитил, което гори
непрекъснато и можеш винаги там да си вземеш огън, защото то не се прилага на божествата, така че самото то не е прасадан, а е нещо предназначено за точно това, да си палиш огън там, палиш си и след това звънейки с този звънец да предложиш инсънса 7 пъти около тялото на Бога. Сега колко пъти, окей, човек трябва да брои, но в началото се става ръка така с най-онака, малко е трудно, не веднага, но идва момента, в който човек може с тая ръка да извърша тия движения, а с тая ръка тия движения. И това да стане едновременно, без той да си пречат. Става това, случва се. А, така. Не е важно... Тренировка. Да, има нужда винаги. Суха тренировка си трябва. А, не е важно колко ще въртим. Това, нали, важно е какво е отношението в сърцето. Сега, лошото е, че първо няма никакво отношение и затова е добре да въртим 7 пъти, да. Защото такова е правилото. И ние сме приели вече, че следваме тая практика, за да видим поне теоретично, че това действа. И като така, трябва да направим това, което се очаква. Същото е и с това цветенце. Без да го помиришим първоначално, тъй като то е за Бога предназначено, ние го предлагаме. Нали? По този начин. 7 пъти около цялото тяло. И както, нали, не посъветвани, първоначално започваме с някакви изображения. Тук може да видите прекрасно изображение на Панча Татва. Без да обожаваме Панча Татва, няма как да стигнем до Рада Кришна. И също прекрасно изображение на Бог Нарсимха Дева. Има хиляди рисунки, които може да се използват. Прабхупада задължително. Без Прабхупада няма как. Той е този, който ни дава тази философия, култура и практика. Така че на него дължим и трябва на него да се благодарим. Затова Прабхупада винаги участва. През него мина всичко. Той е нашия вечен доброжелател и благодетел и духовен учител на всички нас. Защото е прокарал този път. Пръв е направил това нещастни западни хора като нас да имат шанс да се докоснат толкова близко и така съвършенно, за да могат да се възползват максимално от тази практика. Така че винаги трябва да правим това. Аз съм донесла да ви покажа също така как изглежда. Това е сандал. Парче дърво сандал. И това е такъв камък, върху който се търка с вода и се получава сандала паста, за което говорихме миналия път. Това е много фин камък и пастата също става много фина. Тя е нещо, което непрекъснато се използва за обожанието. И това е също този съд, в който много лесно след това се събира сандаловата паста, като се обере и се сложи тук, така че да може да се използва да нарисувате, например, красиви цветя и орнаменти върху тялото на Бога по някакъв начин. Да му покажете колко много го обичате. А пък това е гилампа. Може да направим кратък курс на обучение как се правят фитилчета. И се потапят в ги. Остават се също така за малко хладилника да се втвърдят. И след това може да се предлагат такива гилампи на Бога. Това е обикновено. Се предлагат около всяко лотосово стъпало по два пъти или 4 пъти в нозете. След това се предлага в средата на тялото или около пъпа. И след това два пъти. След това се предлага 3 пъти около лицето. След което 7 пъти около цялото тяло. И това е начина за предлагане в нашата последователност. И Кришна си го очаква този начин и им си му харесва. И няма нужда да се променя. Няма нужда да ни, на нас да ни изглежда, че ще е по-добре, ако обикаляме 5 пъти, 12 пъти или колко там. Това също така не е важно. Важно е да развием любов към Бога и да искаме лично да му служим. Ние дори не разбираме, защо трябва да му предложим огън по този начин. Така че далеч сме от истината и със сигурност това е процеса, който ще ни помогне да се доближи. Така че, да. И разбира се, това, което е изключително важно и трябва да ви кажа непременно, е, че в процеса на обожание винаги се използва това прекрасно
растението ласи. Или то е този свещен босилек, за който става дума навсякъде. Казва се, че Кришна толкова много обича туласи, че каквото и да му предложим, ако отгоре има листо туласи, ще го хареса. Сега, каквото и да му предложим, обаче, в рамките на това, което той казва, плод, цвете, листо, вода, от този род неща, нали, никъде не казва, предложете ми краката, носа, ръцете и очите на живото същество. Да не кажем, че, нали, на тялото на живото същество. Да не кажем, че баба ми ни предлагаше супа от сърчица. И аз, нали, бъркам сърчицата и вадя сърце. И това нещо просто ме... край почти припадах всеки път. Така че, нали, не бива да му предлагаме тези неща, които не иска. Но тези, които иска, ако сложим туласи, той винаги ще ги приеме. Така че това си е много важно за обожанието. Затова и аз съм ви нанесла. Ако някой иска да си посъди, тук имаме, мога и да изпращам някаква много специална това си от един храм в Германия. Са, така били добри да ни я дадат. Имам и от други места. Аз съм това си от това места. Така че аз съм колекционер. Така че можем да посъдим всякаква. Въпросът е, че тя иска грижа, както всяко друго същество. Тя е инкарнация на Рада, вечната любима на Кришна. Тя има много такива инкарнации, гопите. Тя е една от тези същества, прекрасни, прелестни, духовни свят, които служат на Кришна. И тя е нейна инкарнация тук, самото дървце, това си. Което е много, или хращи, което е много нежно и красиво. Иначе, на него също се прави арти, както и на божествата, по същия начин, с инсенс, гилампа и цвете. Сега, според ръководството за обожание, човек, който си прави това вкъщи, или такова арти, ще използва каквото има. Не е така, че трябва много стриктно да се впечатли от това, което пише за обожанието. Нека стартираме от някъде, после ще надграждаме. Въпросът е да не сваляме стандарта, а да го качваме евентуално. Или ако можем да го задържим, това също е много добре. Просто да го задържим в превъзходна позиция. Туласи всъщност се появява в материалния свят, за да можем да служим на Бога чрез нейните листенца. Самия Бог казва, че той, както и всички други същества, ще стои и ще чака най-смирено, ако може да вземе нейно листо. Той много обича това си. Така че всичко, което Бога много обича, трябва да се опитаме да му служим, за така да му станем по-близки, да се служим на самите тези, които той обича, и посредством тях, както е случая това си, да служим и на него. И също листата от това си, след това можем ние да ги приемем. Те не са храна, в този смисъл. Никога не правете чай от туласи. Пълно е с някакви чаеве по магазините, които са туласи. Това е жестоко оскърбление. Не можеш да готвиш предано отдадение на Кришна във вряла вода и да го пиеш след това. Това е абсурд. И пише колко е полезно. Окей, какво значи полезно? Съседката ми също вероятно е полезна. Вероятно има много неща в нея, които ще ми бъдат супер полезни. Обаче аз не отивам да я изям горката жена. Колкото знам, се слага в храната по едно листо от това. Слага се в храната на Кришна. Да. И на никой друг. Ага. Не можем да предлагам на духовни учители и на други вешнави, просто защото са ни много симпатични. Това си се използва служене само на Върховния Бог. Тя е негов предан и затова си, нали, тя се служи на него. И това е правило. Така че нищо друго, освен това, не можем да я правим. Просто трябва да служим на него. И така, може би някои въпроси, сега е момента и да ви дам тази книга. В храната се има предвид, после когато вече е приятен, нали, от Бога прасадан, тогава може да се усумира. Смисъл, добавка на това си, така ли? Да, храната, която е предложена на Бога и има върху нея сложено това си. Да, или водата. И водата също. Казват се толкова много прекрасни неща, просто времето ни изтече, за съжаление. Някой друг път. Толкова прекрасни неща за това как туласи ни помага да напреднем духовно, как ни пречиства и всичко друго. И особено такава вода,
За, понеже когато предлагаме храна, винаги трябва да предложим и вода. И също да не забравяме да предложим и лъжичка, така че Бога да не трябва да яде с цяло лице в тези чинии. И въобще не трябва да забравяме много неща. Например, Бога може да иска сол или черен пипер, може да го сложим отстрани. Може да иска кой знае какво. И колкото повече неща му предложим, толкова по-образ за нас. Важното е никога да не опитваме предварително дори на ум. Важното е да му предложим неща, които наистина той ще изяде. Да няма вътре крилца от нещо и ногти от друго нещо. И четинка от трето нещо, което съм виждала да дадат едни хора, според мене. Такива хора са доста по-близко до друг вид, да не кажем направо, до животинско съществуване. Това смята ведическата философия. Не е така, че всеки има право да прави каквото си иска. Не. Значи може да правиш каквото си искаш до положение, че не вредиш на другите. А ако ти не просто им вредиш, ти направо ги избиваш, за да ги ядеш, това е прекалено. Така че такива неща не можем да предлагаме. Но всичко, което иначе нали, е описано, че може да бъде предложено, не трябва никога да го опитваме предварително. И този процес на готвене и предлагане на храна на Кришна всъщност е сакрален. Той е напълно духовен, напълно има и мистика в него, защото Кришна яде това, което ние му предлагаме. Това, че ние не виждаме, аз не виждам и Северния полюс. Най-вероятно никой няма да го видя. Обаче знам, че съществува. Просто понеже имам някакъв мозък, главно за равновесие и малко друг, който да разбера, че щом хората казват, че има Северен полюс, значи го има наистина. И щом го има наистина, но човек е по-добре да повярва без да е хората. И ако някакви авторитети в правилното служение му казват, че Кришна приема храната, ако си я направил по правилата и не си я се първо ти, така да се каже, хапнал, нали, облагодетелство, нали, той ще изяде, особено ще изяде, ако предложиш любов и преданост. Това е което той всъщност иска от нас, нашата любов и преданост. И когато човек има любов и преданост, той ще постарае да направи най-доброто от себе си, ще даде най-хубавото, което има. Няма да даде на Кришна, тия картофи малко са тръгнали, дай ще ги предложим на Кришна, а пък на нас ще си оставим тия свежи и млади картофчета малки, нали, които ние си ги издем. Така не се прави, защото какво искаме ние? Взаимоотношенията с нашия най-скъп и любим приятел. Да го измамим нещо. Ами, какво може да се очаква? И той да ни измами. След това. И ако искаме да ни измами Кришна, това ще бъде много страшно. Защото нашата измама ще е малка, но неговата може да е много голяма. И тогава няма да е много добре за нас. Така че живото същество трябва да винаги да помни къде се намира, откъде е тръгнало, къде идва. Да. И къде отива също, това е много важно. Най-важно е да помни Кришна. Това е по-важно. Така че храната, която предлагаме, също звъним с това звънче, докато я предлагаме. Винаги трябва да имаме съдове за предлагането на Кришна, от които никой не е ял. Защото така се прави. Когато имаш някой много скъп, няма да му дадеш своята чиния, нали, където си ял цял живот. Ще го почетеш нещо много по-добро. Нещо специално. Така че аз в началото отидох в магазини, понеже нямах много пари и трябваше да си купя подножче, поне три съдчета, така да имам нещо да се сложи вода, нещо да се сложи твърда храна и някаква по-печна. И си викам сега, направих си една сметка и естествено купих най-простите пластмасови съдчета и пластмасово подножче. Добре, поне, че имах истинска лъжица. Оказа се вкъщи, че има някакъв нов комплект, от който не са разопаковани малките лъжички и аз побързах да измъкна една, преди никой не беше разбрал, защото аз тогава живеех при някакви неща. И предлагах по този начин, с най нали, лоу клас, така да се каже, нещата на света. Но постепенно човек може да си купи сребърен сет в един момент, ако нали, желае. Кришна ще уреди някакси, така че това да може да стане. Ако искаме да му служим. Така. Също много е важно, че човек прави ачаман, така се нарича този начин на пречистване, с вода. Говорихме за това. Капва се вода в ръката и в нея се казват мантри. Може да се изпие след това. Тук има, знаете, една такава, ако се погледнете ръката, има едно уличе, което е направено специално, за да може, ето го тук уличето, така слиза надолу, за да може специално тази вода да се изпие оттам. И човек, за да направи ачаман, трябва да каже, аз мога да ви спратя тези мантри, да ги сложи там. Няма проблем.
може да каже Ом Кешвая Намаха и да изпие тази вода. И да каже много други мантри по този начин, с тази вода изпита по този начин да се пречисти. И трябва да си се пречиства с вода преди да почнеш да предлагаш храна. Да, всичко, което правиш за Бога, е добре да се пречистиш тези мантри, казани във вода. Това е доста мистичен процес. И той работи по друг начин. Понеже мантрите, те са една друга реалност, която ние не виждаме. Но много често мантрите на формите на Бога, например Кешева, това е име на Кришна. И името не се различава. Така че, знаете, водата е супер носител на всяка информация. Един японски учен преди някакви години ни разкри тази от материална гледна точка ни разкри тази истина. При това знаехме само от духовна гледна точка и всички ни гледаха като ударени, като им кажем, нали, че мантрата въздейства по еди къси начин. Сега някой обаче от техните хора, като им каза, че наистина водата еди какво си прави, и ако и кажете мантри и приказвате и на водата и разни неща, тя може да направи чудеса, и те разбраха. И сега е много лесно, само им кажете, ка да, да. Да, особено ако е японец. Но не, Германия за пак ще е супер. И така, и нали вече са разбрали, това вече лесно се обяснява. Аз съм много щастлива от този факт. Така че, когато човек се пречиства по този начин с тези могъщи мантри, всъщност това наистина работи. Въпреки, че ние не разбираме. Това няма значение. Аз не разбирам много езици също, но знам, че хората се разбират на тях и това, което казват, има смисъл. На мен ми звучи, че няма, обаче то има. Така че да. И това е едното, нали, което е пречистване сачаман, а пък другото е, когато си слагаме този тилак, така наречен, за който говорихме миналия път. Мога да ви напиша и тилак мантрите също, с тях. Човек, когато маркира тялото, го прави храм на Бога. То така иначе е храм на Бога, но ние не знаем това. А когато сложим вече мантрите на тези места с този прекрасен знак, който долу има толаси отгоре двете лотосови стъпала на Бога, нали, тогава нещата придобиват завършен и много ясен вид. И наистина това работи. Не само, че можем да покажем кои сме, това е хубавото на тази ведическа система, че като погледнеш някой далече, веднага разбираш по тилака, към коя сам падая принадлежи. Ако е дама и има точка, значи е мъжена и не, там не е свободно. Точката е червена, което означава стоп. Обикновено са едни големи червени точки, които отдалече ти казват стоп. Също ако е мъж и облечен бяло, значи, че и той също има сподвижница в живота и няма какво там повече да се прави. Така че най-добре си продължава по пътя и много други такива неща. Само по външния вид можеш да разбереш хиляди работи. И хора в оранжево, нали, ясно, че те са отреченци, дай им веднага дарения, защото те знаят как служи на Бога. И особено, аз говоря само за тези, които имат този тилак на челата си, тези знаят как да използват това за Бога. Така че дай им дарение. Не да дадеш, нали, на първия срещнат, който не го знаеш какъв е и, нали, кой знае кой има на челото, ти даже не го разбираш какво е това нещо. И, нали, невежеството никога не е блаженство. Така че това е хубавото на ведическата цивилизация. Само отдалече можеш да разбереш чудеса за всички. Камо ли после, ако, нали, повече неща научиш. Да, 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 много е добре. Това е супер общество. Нямаме нищо още с него, за съжаление, но поне колкото можем ние помежду си можем да го установим. И така, така че, когато тилака се постави, всъщност се поставят и мантрите. А мантрите не се различават от личностите. И тогава този звук от мантрата, всъщност той остава в етера. Той продължава да звучи и така те протектира. И като си ги сложиш навсякъде и си кажеш всичко това, или изпиеш много пъти всякакви имена, и всичко това пречисто и продължава. И това опреш всеки ден, понякога по два пъти на ден, понякога по три пъти на ден. Чудо. Искам да кажа, че тази практика е толкова ценна сама по себе си. И всичко, което се прави, освен че има смисъл и дълбоко обяснение, също така има много добро влияние върху нас. То ни протектира, пречиства. Кармата също така отлита. Даже има една история за един човек, и с това свършвам, който
Без да иска, много греховен бил. Супер греховен. И без да иска, като преминал там през някаква част в гората, паднал. И всъщност това бил последния му миг. Следващия миг той напуснал това тяло. И като паднал, се оказало, че е паднал върху тилак. Там имало някакъв садо, който живеел в тази гора и точно там се бил сложил тилак. Тилака това е свещена глина от река Ганг. Много финна. И обикновено, когато е, вишнавите използват нали, този тилак, който те използват, той е чандан, се казва. Тогава в него има и сандал. И уха е много прекрасно, охлажда. Нали, въобще е много, много добре влияе на тялото по най-различни начини. Главно духовни. И този нещастник, всъщност щастливец, паднал върху този тилак и така напуснал. И отишъл в ада, естествено, защото бил много греховен, извършил какво ли не през живота си. И той паднал в този ад, който е, казва се, нажежена медна повърхност, върху която ти се пържиш. Но понеже нямаш материално тяло, а всъщност само финно, затова няма как да напуснеш това тяло. Каде? Доста е тежко това тещо. И тама започнал да цвърчи този въпросния. И следващия миг, хоп, и се оказа в рая. И нали, той бил много щастлив. И не можел да разбере веднага какво се случва, но много бил доволен. И всъщност разбрал в последствие, че така е паднал за секунди върху този тилак. Така че тилака е голяма работа. А как е разказал тази история? Мисля, че някой друг е разказал заради него, но не мога да кажа точно. Mm-hmm. Това е от едни истории, които моя духовен учител чета от една книга, които бяха във възхвала на Ганг. Mm-hmm. И заради това и тилака там участваше, понеже той е от Ганг. И не съм много сигурна откъде ги чете, но обикновено вайшнавите разказват най-различни неща и от духовния свят също достигат разни работи в материалния. Mm-hmm. Това са едни такива духовни новини. Нарада Муни е такъв от тези, които носи духовни новини в материалния свят и разправя разни духовни неща на материалните хора. Mm-hmm. И за да ги прави духовно. Така че стигат някакси новостите. Мисля, че много отдавна сме пресрочили абсолютно всичко. Mm-hmm. Така, но... Това е много обширна тема. Аз извинявам за което. Надявам се да ви беше полезно. Със сигурност ще направя всичко възможно да ви сложа повече информация по въпроса. Много ви благодаря. Аз трябва да тръгвам. Можем да го спрем. Мерси. Всичко добро на всички. Пожелавам.